Извънредни парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в предизборното студио на телевизия България 24. Видяхте разговора, който ще водим, ще бъде рамкиран с обявата, така както иска закона, с шапка за изборните надпревари. Добър ден и добре дошъл в студиото на един млад човек, Светлозар Янков, който е водач на листата на ВМРО в Пловдив област. Веднага започвам с това тревогата, която завладя и медиите, но преди всичко населението за съпричастност спрямо бедствието, което се случи в Карловска област, а тя е ваш избирателен район. Точно така. Как правите предизборна агитация в тези условия? Мога да кажа, че за мен като водач на листата на ВМРО за Пловдив област, предизборната кампания приключи с ден първи от бедствието, тъй като смятам за неморално и неетично воденето на каквато е да било предизборна кампания в тези условия, тъй като аз и мои съратници сме на терен и помагаме на пострадалите населени места буквално часове след наводнението и не мислим, че е удачно в тази ситуация да говорим за политика. Сега е момента да помагаме и да сме близо до хората. Да, то съвпада с дивизия на ВМРО за тези избори. България на българите и България над всичко. Аз ще ви приближа малко към зрителите. Родени сте в Карлово, там завършвате средното си образование, служите в българската армия в специални сили, завършвате висше образование в Великотърновския университет, бакалавърска степен е политология, а магистърската по дипломация и национална сигурност. Точно така. Към този момент виждам тук писано, правите и докторат. Да, докторат. Кога ще го завършите? В момента съм замразил този мой проект, но плановете са ми в близките година-две да приключа с него. Успех ви желая, дано стане. Ставате член на ВМРО съвсем млад. Защо? Защото във ВМРО виждам идеали и ценности, които препокриват моята ценностна система, защото виждам традиции, култура и застъпник на българските национални интереси. Били сте общински съветник в Карлово. Сега 17-ти избирателен район, начало на листата. Как си представяте, като влезете в парламента, работата си в парламента, в кои комисии бихте искали да се включите? Само да уточня, аз съм общински съветник и към момента втори мандат. В парламента работата си представям както и в общинския съвет, което всъщност е местния парламент, изцяло в работа, приоритетно в работа по подобряване условията на живот в малките населени места, както и за младите семейства и двойки. Имам интереси в сферата на сигурността. Винаги отбрана и сигурност са били мои теми, които предизвикват интерес. Развивал съм своите познания по тези теми, както и местно самоуправление. Как мислите, сигурна ли е сигурността в България? Не, в момента това е един въпрос, който е пренебрегван с години, с десетилетия.
но по него те първа трябва да наложим категорична политика по развиване на отбранителните способности, както на българската армия, така и на другите звена, ангажирани в сигурността и обществения ред. Защита на националните интереси, на първо място изведено в програмата на ВМРО. По този начин дипломацията и правото би трябвало да се вмъкнат в международните отношения, да се върнат там, където им е мястото. Защото наслояването на кризи в страната и тяхното решаване, разбира се, което се очаква от политиците, е свързано и с войната. Войната като най-жестоко чудовище, отнемащо човешки животи, войната като условие в момента да се обезличи сякаш Европа и да бъде всичко подчинено на интересите на Съединените щати. Тепърва европейците ще усетят липсата на топлина, на газ, на енергоносители, на инфлацията. Как в тези условия трябва да се управлява страната? В тези условия трябва да се управлява на първо място с стабилно формирано правителство, стабилно мнозинство. Ние сме в една политическа криза от известно време насам и в един кръговрат, в една спирала от избори, които, за съжаление, не могат да възпроизведат едно такова стабилно мнозинство, което да гарантира сигурност и постоянство както във вътрешно-политически план, така и във външно-политически. Определени политически субекти гледат на изток, други гледат на запад. Те формират коалиции, които няма как да бъдат стабилни и няма как да донесат позитивни резултати за българския народ. В тази последователност в политиката на ВМРО, сигурно и в следващи избори към ВМРО ще се присъединят и други патриотични сили, защото сякаш единствената политическа сила, която е извела демографията с жестоките резултати. България, която преди 30 години чакаше 9 милионния си гражданин, сега е под 6 милиона и 500. Да, така е. Аз мога да кажа, че моя набор е един от последните многобройни. Оттам, от 86-та година насам, намаляваме все повече, българския народ се топи. ВМРО има ясен приоритет, подобряване на демографията. Има програма. Имаме програма, да. Ние, както и по места, последователно налагаме мерки с цел да подобрим демографията сред образованото население, планираната ръждаемост, а не безразборната. Чрез редица мерки, както и финансиране на различни фондове за инвитро, което е един проблем, сериозен, за който малко се говори, но трябва. И смятаме, че трябва да подпомагаме по всякакъв начин, пак казвам, образованата ръждаемост сред населението. Да, в миналото управление, където ВМРО беше коалиционен партньор, беше внесена дори програма за възстановяване на строителни войски, като едно средство за борба с бедствията и подготовка пък на едни 100 000 младежи, които се мотаят, не учат и не работят, главно от ромското население. Нищо, отлагаха я и не мина. Може би отново ще излезе на дневен ред. Познавате ли добре другите участници? Представете ни някой от тях от листата Пловдив област. Вие сте изцяло местна листа. Листата е изцяло местна.
Това са мои добри приятели, мога да кажа, защото по-голямата част от кандидатите в нашата листа са дългогодишни членове на ВМРО. Разбира се, имаме и гражданска квота в лицето на няколко от кандидатите, но мога да кажа, че имаме представители от общините Раковски, община Родопи, Хисаря. Обхванали сме по-голямата част от Пловдив област с доказани хора в своите специалисти. С какви, в своите професии са? Абсолютно различни професии, от бизнес до държавни предприятия, опит в държавни структури, но по-голямата част са със собствен бизнес. Учители също така, инженери. Всички сте ангажирани сега с помагане за ликвидиране последствията от бедствието? Хората от община Карлово, които сме в листата на ВМРО за Пловдив област, сме ангажирани на 100% с помощ на населението от пострадалите села. Във всеки удобен момент идват наши съратници, не само от област Пловдив, но и от цялата страна, включително и от София. От Пловдив също идват казалъчко. Видях на страницата ви в Фейсбук, че имате още една кауза за спасяване на двама дарители с Евлогия и Христо Георгиеви. Къща или фабрика? Фабриката и вилата всъщност на братите Евлогия и Христо Георгиеви, които са наследство от най-големите дарители в нашата история, но за съжаление са оставени на произвола на съдбата. Виновниците са различни. В коя община са? Община Карлово, град Карлово. Да, те са родом от град Карлово, двамата братя. Завещават голяма текстилна фабрика, която трябва да, приходите от която да подпомагат болницата и училището в града ни. За съжаление, тази фабрика към момента е в частни ръце и е оставена на произвола на съдбата. Тя се саморазрушава. Общината няма възможност да я откупи към този момент. Моето мнение е, че държавата трябва да се намеси и по всякакъв начин да придобие това културно историческо наследство и да го върне на Каровци, каквато е и волята на двамата братя дарители. Това е постоянна линия в политиката на ВМРО за съхраняване, обновяване, почитане на културното историческо наследство, паметта към тези, които са направили на повече за род и родина. В тази посока, айде да камерата срещу вас, направете обращение към избирателите. Защо трябва да гласуват с бюлетина номер 5 в 17-ти избирателен район за листата на ВМРО, на която сте водач? Бюлетина номер 5 е бюлетината на ВМРО. А ВМРО през годините е доказала, че е постоянна в своите политики. Защита на българските национални интереси е основен приоритет на ВМРО. Защита на правата на българите, както в Македония, така и навсякъде по света, е също основен приоритет на ВМРО. Развитие на способностите, на отбранителните способности на българската армия, както и придобиването на нови такива способности, е една от основните точки на ВМРО. Връщане на наборната военна служба в нов съвременен вариант, като например териториалната отбрана на Украина, която се оказа наистина работещ вариант и се доказа, също е една от идеите на ВМРО. Не ви попитах в началото, семейен ли сте? Семейен съм, с едно собствено дете и още едно. Значи още деца да имате, за да се включите в изпълнение на демографската програма. Но плана е за живот и здраве за още. Успех ви желая. Благодаря. Успех в тази патриотична дейност, която сега по време на бедствието в област Пловдив сте се включили.
и на останалите участници в листата и успех на изборите, пак да има за какво да говорим в студиото на България 24. Благодаря ви. Благодаря ви. Мисля, че тук е момента да призова всички българи, които смятат, че могат да отделят един свободен ден, за да се притекат на помощ на нашите съграждани и нашите сънародници, защото наистина има нужда не само от материални помощи, но и от жива сила и всяка работна ръка е добре дошла в този момент. А има и други средства, с които може да се помогне, с СМС на обявения телефонен номер. Разбира се, има ДМС кампания. Кутиите, които са сложени на големите състезания, призива на гимнастичките от художествената гимнастика и така нататък. Благодаря. Още веднъж успех в изборите. Благодаря ви. Извънредни парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление.